Здравейте! Вие сте с канал Възруко. Наближава Велик ден и рецептата, която избрах днес да ви покажа, е от блога на Ваня Джорджевич за познаци. Рецептата ми хареса с това, че се приготвя много по-бързо от стандартните. Може да използвате миксер, за да замесите тестото, и познаците се получават изключително леки и пухкави. Започваме. Следете внимателно какво правим, защото, както знаете, при козунаците наистина е важно да следвате стъпките. Почваме с 3 яйца и допълнително един белтък. Жълтъка го запазвам, за да ги намажем отгоре. Яйцата са размер L. Към тях добавям 100 грама захар и 2 супени лъжици еритритол. Следващото нещо, което трябва да добавим, е ванилия. Аз използвам ванилов екстракт. 200 мл студено мляко. Половин чайна лъжичка сол. Кора от лимон. Настъргвате само жълтата част. Сега с миксера трябва да разбиете много добре тази смес. Сменяме възбъркалките с ето този вид. Аз нямам планетарен миксер, затова ще направим рецептата с този. Оказва се, че може. Брашното съм го пресяла в тази купа и добавям едно пакетче, цял пакетче мая. Преди да започнете да добавяте, трябва хубаво да разбъркате брашното с маята. И сега започвате да добавяте брашното, като първоначално ставам 3-4 лъжици брашно, разбърквам с бъркалките. Когато брашното стане тежко и започне трудно с тези бъркалки, трябва просто да ги смените с тези бъркалки, които са за тесто. И сега започваме да месим с тези бъркалки за тесто. На практика 5 минути горе-долу отнема. Ще видите как тестото започва да се събира на една топка накрая. Добавяме маслото, като слагаме по-малко и продължаваме да биеме приблизително още 3-4 минути, докато не поеме цялото количество масло. Междувременно трябва да загреете фурната си на 50 градуса с обдухване, да вземете една купа и да намажете хубаво с олио и да оставите вътре във фурната, за да се загрее достатъчно. В общи линии, ето такава добра отделяща се от стените на съда топка трябва да получите. Един път 5 минути без масло, след това с маслото още 3-4 до 5 минути и се получава този ефект, който виждате. Тестото е доста лепкаво, затова намажете ръката си с малко мазнина и го прехвърлете в загрятата купа. Не се притеснявайте, че не е лепнещо. Напротив, просто става изключително въздушно и на невероятни конци. Покривате купата с олио за свежо съхранение. Внимателно, за да не изсъхва тестото. И оставате в затоплената на 50 градуса фурна. Аз лично я изключвам и го оставям 1 час без да отварям фурната. В тази купичка имаме 2 супени лъжици фъстъчно масло, 2 супени лъжици обикновено масло и 2 супени лъжици захар, които сега трябва да разбъркваме добре. Към тях добавяме една лъжичка сусамов тахан и още малко захар, защото не е достатъчно сладко, т.е. лъжицата захар вече са 3. Погледнете колко много е отвило обема си нашето тесто. Аз подготвих плата си, като го намазах обилно с масло и сега ще изсипем тестото. Ще разделя тестото на две части. Можете да видите за какви конци става дума вече. И сега с ръце в общини правя едно такова разтегляне. От тук нататък правим всичко с ръце, защото, както виждате, всичко е доста лепкаво и няма друг вариант как да използвате точилки. Мажете тестото отгоре с пунката, която направихме. Това са коришки от портокал. Имам малко манго и папая. Можете да сложите каквото искате, ядки. И сега трябва да го завиваме на фитил. По този начин. Трябва да си мажете плота непрекъснато, защото наистина доста лепна тестото. Иначе е невероятно приятно напипане. Портокаловите ми корички са много хубави и изключително ароматни. Това са нашите 3 фитила. И сега, като всеки обикновен козунак, този трябва да се завие на плитка. Ето по този начин. Сега искам да ви обърна внимание, че аз обичам козунака да е сладкиш, повече сладкиш, отколкото просто хляб. И поради тази причина слагам, както виждате, доста повече плънка.
Така ми изглежда плитката. Предварително съм си направила тавичка, която съм намазала с олио и съм поръсила с захар. И сега моята плитка отива вътре. В една чашка разбърквам жълтъкът, който оставихме, с 2-3 супени лъжици прясно мляко. И сега отгоре ще мина целият козунак. Аз правя тази стъпка преди да го оставя втори път да бухне, втори път да втаса. Отгоре ще го поръся с филирани бадеми и като всеки козунак с захар на кристали. И го оставям в печката отново на онези 50 градуса да втаса за 1 час. Сега да оформим и вторият козунак. Ще го намажем с нашата смес от тахан, масло и захар. Също така малко фъстъчно масло. Ще поръсиме с плочетата, които ни останаха. Тук ще са малко по-различни. Те трябва, ето по този начин, да го затворим. Усуквам го максимално колкото ми е възможно, като се старая да не се отваря. И след това го завивам ето по този начин. Имам специална форма, която мога въобще да не я мажам, тъй като ми остана малко масло, ще я намажа леко с него. И слагам нашия козунак в нея. Това ще ни бъде високият козунак. По същия начин, както и с другият, мажа с яйце и прясно мляко. Поръсвам с бадеми и с най-обикновена бяла захар. Отива във фурната на 50 градуса, за да втаса втори път. Вижте колко разкошни ни се получиха козунаците. Аз все пак реших да сложа хартия за печене, за да се вадат по-лесно. И действително така по-добре. Трябва да ги оставим да изтинат, но сега ще отчупим тук съвсем малко парче. Както видяхте, приготвянето на тези козунаци въобще не е трудно. Аз за себе си отбелязах няколко много важни неща, които трябва да не забравяте, когато се опитвате да ги приготвите. Първо, продуктите трябва да са такива, каквито са. Аз използвах брашно, което е за козунаци българско. Спазвайте всички пропорции, защото тестото се меси в миксер, но все пак това е капризно тесто и ако не го направите така, както е казано, може би няма да се получи този резултат. Второто важно нещо, освен че трябва да спазвате продуктите, е времето за втасване на козунаците. Първото втасване е 1 час, предварително загрята на 50 градуса, фурна, която след като сложите козунаците трябва да изключите, а второто втасване е за не повече от 15-20 минути, после козунаците трябва да се надигнат. Тестото е изключително приятно на пипане и за работа и въпреки че е лепнещо, всъщност се оформят доста лесно и както виждате се получават много красиви. Крайният резултат за толкова кратко време, за колкото се приготвят, е направо невероятен. Надявам се да опитате това, което направихме и ние днес. Ако ви е харесало, не забравяйте да сложите лайк или пък да ни напишете някакъв коментар какво мислите за тези рецепти, които са малко по-нетрадиционни. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!